Сега ще ви дам пример с един център за, център за рехабилитация и интеграция на граждани с зрителни увреждания. Негов представител беше в нашето студио. Чуйте само какво каза той преди около месец. Центъра се намира на улица Цар Симеон, номер 110. Всеки ли може да дойде там? Да, всеки незрящ или просто човек с увреждане? За незрящите хора на територията на София на възраст над 18 години и с загубена работоспособност по зрение над 71%. Фактически това са хора с силно намалено или напълно загубено зрение. И какво правите там? Ами всъщност услугите, които, социалните услуги, които ние предоставяме на хората, това са обучение по Брайл за хората, които по-късно са загубили зрение и те първо трябва да научат Брайл. Компютри. Които говорят, разбрах, компютри. Да, компютрите са с говореща програма. Това прави компютъра така напълно достъпен за слепите хора. Брайл, ориентирани мобили. Имате принтер, разбрах, принтер, който принтира на Брайл. При нас го няма, но повечето места е разпространен такъв. Така идеята ми и при нас да го има това нещо, за да може спокойно да разпространяваме такива брайлови материали. Виждаме тук едни цветни като гирлянди, които правите. Как ги виждат хората? Ами това е най-вероятно вече подготвяме коледната украса. Така нашите клиенти, едно от другите ни обучения, това е полезни умения. Там те се обучават да готвят, да поддържат личната хигиена дома, да си почистят вкъщи. Всъщност идеята е максимално самостоятелен начин на живот да могат да водят хората. Чудесно. Много е хубаво вътре. Виждаме страхотни кадри. Ами да. Той е съвсем нов този център, нали така? Не, баш съвсем. Ами центъра всъщност, сградата е на 150 години, но с проект на общината и с действието на регионалната организация на слепите в София е бил... Така е обновена, че всички мислят, че къщата е нова. Да, наистина. Много е хубаво, чудесно. Това не може да се отрече. Аз тогава, даже когато са работили по къща, не съм бил в България. Сега да. Моята задача е да задвижим центъра. Така, чувате моя глас, който прегласа непрекъснато. Човека беше тук срещу мен и аз казах тогава, да, много е хубаво, защото този център изглежда така благодарение на месеца на бизнеса. Хората им помагат да има един такъв център, така че всички да се ползват от него. Нали? Това ни е идеята. Затова ви казвам как да накараме така по-богатите хора да дават част от това, което печелят на такива организации и центрове, не конкретно на един незрящ човек. Ами тук може би трябва да направим мъничка разлика между благотворителност и социално отговорна кампания. Mm-hmm. Защото когато говорим за благотворителност, тогава може аз, вие просто да отидете и да купите един костюм на абитурент, който е от дом за сираци. Това е благотворителност. Или дори ако е фирма, компания, тя може да дари благотворително някаква парична сума. Но когато говорим за социално отговорни кампании, тогава обикновено фирмите очакват те да бъдат отразени, подкрепени от медиите. Да се знае, че зад кампанията на рака над гърдата седи фирмата Хикс. Да се знае, че за иницииране реставрацията на Народната библиотека, например, в момента говоря с примери, седи друга фирма. А това, за съжаление, закона за радио и телевизията да, не го разрешава. При нас специално. Точно така, при радията и при телевизията, електронните медии, закона го забранява. Така че това са малки, дребни детайли, които при една промяна биха могли да стимулират бизнеса да участва. Между другото, миналата година на седмата среща на българските медии по света направихме точно такъв панел, за който говорихме. И продуцентите, които инициират такива предавания, каквото е и вашето ток-шоу, също са много мотивирани тази част от закона да бъде променена, за да можем да привлечем истинския бизнес. А до тогава ви предлагам самите ние медиите да се обединим и да си помагаме пък едни на други. Това ще да кажа. Ето сега журналист гледа след този репортаж, който е направен в денят отблизо. Веднага взима, отива на това място, написва го и го публикува в вестника или в списанието. Хората постепенно имаме малко стъпки да променяме нравите. Естествено, че ние не можем да очакваме бизнесмените изведнъж да се окажат най-големите благодетели. Но така стъпка по стъпка с нашите усилия, това е властта на медията, тя публикува и излъчва в ефир думи, с силата на тези думи посланията да стигнат, че е по-добре да сме добри.
О, разбира се. Това е нашето послание. В този смисъл, благодарим и за това предаване, защото това също е стъпка. Нали? Нямаше е стъпка. Такова предаване в ефира. Ето сега го има. Така че... Има го и почти в началото на предаването, когато още не бяхме и завладяли такава територия, направихме едно предаване, специално предаване за едно ателие, никому неизвестно ателие. Там обаче рисуваха болни дечица. Безвъзмезно. Собственика на ателието, става въпрос за ателие Шмиргела, безвъзмезно предоставяше материали на тези дечица. Ние колкото можехме, купувахме от тях, но така колко да купим, че да могат, да продължат съществуването си. Решихме, направихме тук един импровизиран търг, спечелихме 100 лева от него, занесохме и тези парички там. И не успяхме. Това ателие затвори. Защо? Защото бяхме сами. Нямахме подкрепата на други медии. Затова ви казвам колко е важно и медиите да си помагаме. Защото аз ако се бях обадила тогава на Стандарт, на БТА, сигурна съм, че щяхте да кажете: Мира, супер, давайте да помогнем на ателие Шмиргела да подпомага пък България другите дечици. България е малка и това трябва да се използва. Няма медия, която да отказват подобни благотворителни инициативи. Няма медия. Но те трябва да бъдат много по-чести, много по-регулярни и наистина да имат някакъв регламентиран отзвук в държавата. Иначе ще останем сами, за съжаление. Ами да, ето сега ще ви покажа как останахме сами в тази инициатива и как не успяхме точно заради това. Да рисуваш означава да преживяваш. Да си малък и да рисуваш в голямо истинско ателие, събирало десетилетия наред силната творческа енергия на талантливия наш скулптор Николай Шмиргела, е и нещо повече. Всяка седмица, последните 7 години, деца с увреждания, претърпели насилие, лишени от родителска грижа или в неравностойно социално положение, преживяваха в свят своите емоции и осъществяваха една прекрасна идея. Не само за кратко да са щастливи и да се забавляват, но и докато мачкат глина или рисуват на големите стативи, да изразят онова, което крият от самите себе си – страха. Развиваха творческите задачи, те неусетно научиха и много неща за света и за нас възрастните. Като например, колко е важно да благодариш за всяко нещо, което се случва в живота ти. Така, няма го вече ателие Шмиргела, защото аз, може би, бях твърде сама в това начинание тогава. Не бях седнала до вас, както ще направя сега. И ще застанем електронни и печатни медии едни до други, да си подадем ръка, да помагаме, да правим това, което зависи от нас, за да вървим крачица по крачица нагоре. И нека да допълваме към това, което до сега говорихме. Не трябва да забравяме основната роля на медиите, а тя е именно да информират. Да информираме не само по време на кампанията, която подкрепяме, да информираме предварително. Ако можем да предотвратим някое бедствие с наши публикации, с наши разследвания, нека да го направим. Това е основната роля. А колко пъти съобщавахме, че са напукани язовирите, стени, ама те не ни слушат. Но това можем да направим. Нека ви предлагам една инициатива и тя ще бъде в следващия ни раз. Разговор се надявам. Казва се Чудесата на България. Всички сте чували за нея. Да. Но през 2012 година ето това е нещо, което никой българин не може да откаже да се включи. Да. Инициативата за популяризиране на културно-историческото наследство на България. Всяко едно от българските богатства е чудо. Така че от тук нататък всеки се хваща. Следващия път ще ви разкажа повече за това какво точно можем да направим. Ние можем заедно да го отразим. Можем да показваме наистина Чудесата на България отблизо. Точно, и хората така, наистина. И както го правим всъщност. Сега ви предстои много интересна среща с Десислава. Тя е участничка,
една от финалистките на тази годишната Евровизия. Следите ли във вашите медии отблизо този конкурс? Та сме партньори, нали така? Аз искам същото да го кажа. БТА е партньор и при тези срещи, за които на няколко пъти споменах, всеки участник в следващата Евровизия е наш гост на срещите на българските медии по света, защото знам, че гласуването всъщност се извършва извън България. Пределите, от нашите сънародници. Какво искате да питате, Десислава? Нещо, което не сте чували точно за другите медии? Журналистите ни питате да питаме Десислава. Сигурно цели интервюта можем да направим с нея. Не знам какво ще бъде нейното послание, освен песента, която ще изпее. Хубав въпрос. Сега ще го задам ти, Аля. Аз мисля, че Десислава е достатъчно подготвена и много се радвам, че точно тя е лице, което ще носи българската музика по света. Не е ясно дали тя ще спечели. Всички само се надяваме едно да спечели. Едно от лицата, но така или иначе и другия кандидат също е достатъчно достоен. А конкурс Евровизия е нещо, което ето пример за инициатива, която се надгражда. Въпреки, че не се прави с финансирането, което би ни се искало на всички, въпреки това става от година на година все по-добър. Все по-добър. И то е кауза. То също е кауза Евровизия и участието на България в нея. Ще чувам. Чуваш ли железния глас? От тук чува ли се, защото е твърде железен и се чува. Хайде, казва им довиждане. Много ми е приятно. Ще продължим да си говорим, нали? Да. С подадени ръце едни към други. Благодаря ви, че бяхте мои гости. И вие, уважаеми зрители, вижте какво ще видите в понеделник, Денят отблизо с мира.